Да, имам нахална майка. Нещо му се. Няма се спамваш повече. Щяха ме убият. Много скелети. Ще го убият. Абе, мушо. Я, умри, ще умра. Бързо, хом, телепортирай, yes. Окей, да ям. Още 4 паролки. Тако се, не ми трябва чаркова, имам си. Не знам колко. Окей, значи това не ми трябва. Всъщност, малко. Тия пържолки непременно. Ще се стави и от тия стрели, това не ми трябва. Така. Окей. Трябва да се отбележа waypoint там, да му направя се телепортирам. На коя страна беше? Аз съм забравянко. Не мога помня нищо. 5-10 минути. Да. Убивам малко прасета за храна. Yes. Гледам, че има много прасенца тук. Затова ще ги убиеме. Окей. Така. Аз отивам долу. Май тук не беше долу. Там беше долу. Или къде беше долу? Долу. Не там. Не. Окей. Близо до къщата ми беше. Не помня къде. Там. Не, там ли беше? Не. Там ли беше? Не. Там ли беше? Не. Там беше, да. Май. Да, ево. Ще си... Цъкта един waypoint тук. Май. Мината на смъртта. Окей, накъде? Не. Бяла е. Не, ужасно глади. Айде, шорти. Окей. Не. Дринк. Окей. Бук. Тук спаване на зомбите ли има? Или аз съм на хард, или има спаване на зомбите? Аз съм на хард. Някак. Не, нормално съм. Окей. Да. Буклик. Не, тук има спаване на зомбите, само зомбите. Само те на нас ми идват. Елате ми мръсни. Гадни зомбите. Колко имам вече? Имам спаване, сигурен съм. Да, това забравих новия апдейт на Minecraft 1.6.4. Когато удариш едно зомбозо и ти идват много. Да. Това е много гадно. Удариш едно зомби и идват ти 50. Ето ти. Его де, щастлива са, кой ще умре. Боклик. На кой левел съм? На 40. Първи. What? Има лава. What? Не. Трябва ни 12 левел за диаманти. Като чуя думата диаманти, искам да намеря диаманти. Само, че трябва да стигна до 12 левел с Iron кирка. Аз между другото имам за 5 Iron кирки вече и
ще направя броня. Повтарям като папагал. Моите думи си ги повтарям като идиот. Да. Зомбозо. Тъпо зомби. Ей, Боклик, какъв меч? Айран меч, пусни го, молеца. Пусни айран меч, пусни го. Ей! Нагъл си! И не ми пусна айран меч. Ах, ти Боклик. Опа, опса, мяч. Ей, каблстон. Cobblestone. Окей. Опа. Каменен меч. Така. И точи още точи. Колко да си изхабила нещата. Окей. Това се вижда на смене. Да събера всички акорд, защото ще ми е нужен, нали, смисъл за XP, за... за кол. Колко да пека и си изпека айрана. Гледайте Паркър Прото. Паркър Про. Минута на смъртта, както казах, дами и господа. Окей. Не се портира. Стига! Окей. Буклук. Не ме готе ловата. Зомбозо. Да, тук умрях. Пак се телепортира. Вземи. Какъв дед план, аз не съм умрел. Окей, вземам стрелите. Мазен крипър. Крипърите са много мазни същества. Толкова гадни, че писна ми от толкова. Много бавно се събира кол. И ми отнема доста време. Значи това с GameRule е чит, но... Видяхте колко пъти умрях правя лаут. Да. Затова мисля, че имам право само да напиша това. Друго нищо. Ето нямат умение, там си или нещо подобно, само... What the fuck? Какво беше това, Крипър, нали? Не, някой ме убие, но... Да, Крипър. Зомбозо. И викам на тия вече зомбозото. И сега 50 крипъра ми идват на шмали лош. Айде бе зомбозото. Крипър ли видях? Окей, айде ми видях. Тъбат. Бат, тъпия крип. Тик, Ти го убиш. Абе, какъв то дед поне я. Аз направо фръкнах, като ме изстря този крипър. Тук колко има. Мале. Ще имам си копам 3 години. Но първо ще изкопам айран. Защото айран ми е нужен, така че аз вече мога да се направя армори. Бати тавнята. Бозо тъпня. Ще направя 2 кирки. Да. Така. Окей. Нямам. Чайте малко сега.
буклик. Сега ще ме нападна 50 000 милиарда зомбаци. Опа, падна нещо. Нещо, което не ме интересува. Буклик, чекайте рединг на това нещо, което не ме интересува. Не ме интересува, ще отива. Да, окей. Стола ми скъса. Дигнах го. Нека се приближа малко мишката. Стига. Моля се, пълва се, стоп. Искам да си взема айряна. Айрян. Това получава малко смешно, искам да си взема айряна. Бати, идиота си, буклук! Бати, майнак. Окей, поне сме изпечи пържолките ми върна 8 камък. Жалка! Значи не ми върна 8 камък, просто аз си го събрала. О, имам 7 пържолки и 2 не ми доизпечени. Жала крипър, жала нага мърлев крипър. Гаден грозен. Крипър. Мана крипъри. Крипърите са гадното нещо. Окей. Пакот е най-хубавото нещо в Майнкрафт. Не. Нещата, които пускат XP, са най-хубавите. Да. Този клип имам чувството, ще бъде дълъг, но не искам да стане дълъг, защото най-накрая ще го коментирам. Ще го кача. Не, ще намеря. Дано. Зомбозо ще спре лавата. Опа. Оле, имам пълен инвентар вече. То... Това с пържолките не ми трябва вече. Пържолки. Именно точка регистриране, окей. Окей, айде спай по за цигане. Аз ще спа. Аз ще спа. Окей. Не гледайте чата. Вървим с малко в... прави се. Окей, сега няма да експлорваме. Ами, ще... Тако... Грозен, цигани, мангал! Вода! Кой това? Виж го колко е грозен! Муни! Гадно влечу! Плачете да! Беги от тука, бе! Беге! Бати буклука си, бе, бате! Взем! Мри, мръсна кучко! Не трябва да посува! Не, поне ме нахрани! Окей, къде бях умрял? Искам да си продължа експлорването. Изтри... Сега ако някой крипър пак не взлюби... Окей, няма да стане на шорт, ще стане на шорт. Пак логин, да, как те. И ако напиша дали му умра сам. Ох, това изглежда, че болеш. Буклук. Така напишеш такива тъпо, Нещо му се не е тъпо, който иска да умре, да умре.
знам защо събирам дърво. Явно ще ми трябва да си построя някаква каштурка от бяло дърво. Наистина, да си съберам много бяло дърво и да си построя нещо. Че вече 2 епизода без къщичка е малко тъпо. Има доста бяло дърво, ще събера доста. Имам предвид доста. Един стак накъде. Даже и не знам един стак дали ще ми стигне да направя това. Ами би трябвало да не стигне. Защото ако не стигне ще прибием някой. Още бяло дърво. За сега 36 още. Искам още бяло дърво. Бялото дърво не знам е доста хубаво за къща. Според мен. Окей. Още едно дървче. Колко на? 50. Е това голямото. И още едно, защото обичам бяло дърво. Не знам да изобщо дали ще ми стигне. 57, още. Един стак не е направо. Един стак искам. 62. Още едно бяло дървче. Малко повече имам. Защо? Ето вече. Окей. Така, имаме доста непа. Се връщаме в нашата дупка. Какво направим, бе? Окей, точки. Мината на смъртта. Къде да се направя каштурката? Ето, тук ще направя някакъв. Близо съм до вода, това е много хубаво и имам гора до мене. Затова ще си очистя малко тия простоти и ще си направя една хубава каштурка с 4 стака бяло хубаво дърво. За мен това е доста хубав стил на къща с бяло дърво. Не стил ми на цвят на къщата. Ще си направя някаква тъпа квадратна къща. Или не знам точно дали ще е квадратна, обаче искам да я се наврата. Още малко местенце да очистя и вече ще направя къщата. Няма да бъде кой знае каква къща, нали? Ще бъде някаква простичка за начало. Така. Но аз ще е такова къщичката. Като малък мислех, че къщата е много важна, смисъл да си направиш къща. Още докато тръгнеш, веднага да събереш дърво. Никакви крафтинг тейбъл, направо къща. Не е така всъщност. Крафтинг